Africa. Waar M. Wat doe jij? Dat is goed, hè? Een ticket. Waar is het? Waar is het? Daar. Тук е като цяло, ето това, като самаха. Може би самаха с някакъв препарат. Да. Изпиране има. Има тук затъркване по шелвите. Да. Това е за мен специално е доброто. Да. Доброто, второ, така се каже. Заради това. Ето тук има по ръба. Да. Самата материя, не знам дали го плащаш. Това так, не знам дали го снимам. Отвътре го снимам, защото аз го проверявам така. Това е. Снимаството. Не спадах на това, защото бяхме стигнали. И от това се личи, че е преправно. Иначе етикета е чист, тук е добро. Но за сметка на това... И тук колко е... Това е също проблем. Ще няма просто. Много е. Добре. Но пък марката му е хубава, така че... Пака! Да. Отзади е... Същото стояние. Ето една емка, завалена. Найке. Но... Тук му речи марка. Ластици, долу-горе добро състояние. Долу-горе камешето малко са... Да. Но е заварено като цяло. Заварено? Да. Mm-hmm. Той е накупен на доста. Да. Но е Nike, крайна сметка. Да. Така че не е за изхвърляне, но хора, които си ги търсят тия неща. Това е? Добро като това е. Ем. Иначе трябва да учим. Тук има ето завалване. На самия ластик. Значи трябва да отива Пакистан, което не е желателно. Но за такъв, че е добро за там. Ето още един майк, че поработи. И ти ще носи ничко. Ще съм малко намачкан, дето си чувала, за съжаление обаче. Значи не изглежда чак толкова. Ето тук имаме завалване. Тук имаме изцапане. Мисля, че е боя. Ето тук пак завалване. Не знам дали го отворихме, помня ли, че пак има завалване. Цяло станяло приправа е. Мисля как. Имаш друго? Еми, тук е общо взето. Добре.